right, I'ma do you right. И здравейте хора, аз съм Съни БГ или просто Съни, както искате ме наричайте, с едно на, не с две ната. Така, днес ще ви покажа просто как билдвам и ще ви покажа как правя боксовете, как правя рампа, ръшовете и такива работи. Искам просто вашето мнение, а не някакво мнение, което е еми брат, ти си много прост, не можеш да билдваш. Искам просто да ми напишете какво да подобря, или просто ми напишете, че няма какво да подобрявам, или де да знам, да, сващате. Просто и не знам какво да кажа. Силно ще чуете доста моята клавиатура, механична е, и съм с този грозен скин, защото е Сладур, Левиатана. И второ, качеството е много тъпо, както виждате, виждаме с работния плод, да, Windows 10. И снима с малък FPS. И играта не съм свикнал просто с такъв FPS да цъкам. Да, сега някакви ще ми казват, брат, ти играй с 100 FPS, аз играя с 60. Човек, например, сега ако ти ме играеш, окей, сега говоря на ти, но ако вие играете с 60 FPS, изведнъж почнете да снимате и играете с 40 FPS, просто се чувствате по друг начин. Например, сега билдвам и точно в този момент искам да, да поставя стена, но то, го поставя с няколко милисекунди по-назад. Но това само го разбира един проплеер. Или човек, който играе доста Fortnite. Да, нека да започваме. Искам просто да енджойните и да. Окей, осра го. Трябва малко да свикна. Така. Мога и по-бързо. Да, за това ви говоря. Това е, както видяхте отначало го срах, за и това започнах малко по-бавно да правя боксовете, иначе мога по-бързо. Сега ще покажа по-бърза вариант и се опитам да не усъра работите. Все пак снимам и съм малко по-тъй, знаете, не ми е чак толкова лесно. Фак. Да знаете, заглавието ще е някакво мега жалкото, някакъв мега кликбейта, защото съм жалък ютубър и ми трябват просто вилари и абонати. За това се абонирайте. Да. Абонирайте се за жалки ютубър. Така съм... Опа. Аз не мога да... Къв съм нуб. Окей, там забравиха... Ето така. Това си мисля, че е бързо. Така. Да, това беше от това с боксовете. Сега ще покажа как да ръшвате с хай, така с про геймър. Просто ти говоря. Сега ще покажа просто как да ръшвате срещу склад. Когато играете солове за склад. Много по-брутално. Нека да сменим това. Така. И сега, чакайте само да си направя тук. Ръша е ето така. Така и така. Само че по-бързо, разбира се, трябва. Просто ете и всяка си вървите. Опа. Много се извинявам. Фейл. Просто си вървите така. Сващате какво има преди. Тук го страх, защото се стреснах, нали, заради метала. Извина се смени на метал. Иначе продължаваме, ако искате. Ето и свиква се с комбото. Просто трябва да знаете кога, какво да... Нали, кога, кое копче да натиснете, защо. Моите е това, което го направих от начало, но още го уча. Както виждате, направих, нали, още една стълба, което е много ОП. Но да, това трябва още да го уча. Както видяхте, горе-долу го мога. Какво означава горе-долу? Мога си го. Но просто, нали, знаете, когато снима човек и малко се притеснява. Да. И какво ще ви покажа? Ако искате още видео, ако искате още видео, да. Ако искате още видеа,
просто ми оставете един лайк. На 20 лайка ще направя още едно видео. И ако искате видео или видеа, пак ще кажа, с моята клавиатура и webcam или нещо. Какво се падне? Ай на бас, че ще е Скар. Точно Скар. Напишете ми в коментарите, че искате видеа с клавиатурата ми, когато покажам някакви туториали или как билдвам и така нататък. Това видео беше просто само за да видя какво мислите за билда ми, защото искам просто мнение и искам мнение и дано да има някакви прота, които ще могат да ми напишат някакъв коментар, който ще ми помогне. Например, не някакъв брат, не можеш да строиш. Напиши ми защо не мога да строя, или какво да подобря, или какво да направя другия път, другото клипче. Да, слушайте, съм много благодарен, ще ви оставя едно сърце, обещавам. И да, до скоро.